Какво е тормозът? Болка? Да, това е болка, която може би не веднага оставя следа, обаче с времето се впива в душата на човек като една мръсна отрова. Грубите думи, унижението, подигравките, всичко това. Абе, простак. Но има и физически такъв. Побутванията, ударите, побоят. Но кой за Бога брои синините, когато душата вече е на парчета? Спри, моля те, спри. Не ти ли стига? А насилието това какво е? Това са по-суровите и по-безмилостните действия, които отнемат от теб нещо, което никой няма право да ти отнеме. Дали свободата, дали достоинството, или пък тялото. Но то насилието даже има и видове. Емоционалното, например. Някой ти казва: ти си никой, ти си абсолютно никой, ти нямаш право на глас. Ти започваш да вярваш. Или физическото. Раните зарастват, но споменът все пак остава. Или сексуалното. Това е най-дълбоката, най-тежката рана, която човек може да понесе. Както и най-милното мълчание. Остави ме, голямата. А има ли изход? Разбира се, дори да е труден. Първо трябва да говориш, да потърсиш помощ. Приятел, учител, организация, дори напълно непознат. Ти не си сам. Трябва да повярваш, че заслужаваш по-добро, защото го заслужаваш. И знай, това, което се случва, не те определя. Но почакай, какви са последствията? Дали си? Синини рани? Добре, но как лекуваш невидимите? Страхът, например. Вината, която те разяжда, макар да знаеш, че не е твоя. А понякога повредите са толкова тежки, че ти не виждаш друг изход освен това. Но това ли е краят? Или това е просто още една тиха, много тиха трагедия, която обществото изпуска? Може ли душата ти да се излекува, ако никой не й подаде ръка? Може ли душата ти да се излекува, ако ти не проговориш? А може ли светът да се промени? Може. Разбира се, че може. Ако престанем да мълчим, ако не затваряме очи, ако не сме безразлични, независимо дали си жертва или извършител, деятел или очевидец, промяната започва от нас. Ти не си сам. Аз съм с теб. Към теб, другаро, който страдаш. Ти си повече от болката, която са ти причинили. Не вярвай на лъжите, че не заслужаваш щастие. Но това ли е краят? Разбира се, че не. В теб има сила, която дори не подозираш. Дигни глава, потърси помощ. Светът може да е жесток, но в него има и светлина. И повярвай ми, тя те чака. И сега към теб, който нараняваш. Погледни се. Това ли е човекът, който искаш да бъдеш? Болката, която раздаваш, няма да запълни празнотата в теб. Спреш ли сега, можеш да се промениш. Не за другите, а за самия себе си. А ти, който мълчиш, ти видя, ти знаеш. И мълчанието ти може да тежи повече от удар. Не се страхувай. Ако се изправиш днес, можеш да бъдеш спасението, от което някой отчаяно се нуждае. Не оставяй болката да победи. Светът се променя, когато ние не мълчим.